Премиум фитнес флай Самая. Втори дом. Ето. Тролейбуса. Тежкотоварно средство. Готови с приключения и много тежки извращения. Нещо въобще вижда ли се? Не. Enséñame los dientes, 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 dientes. Enséñame los dientes, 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 dientes. Enséñame los dientes. Защо ме снимаш? Защо ме снимаш? Почва да ми снима номера. Накъде бе, момчета? Ей, какво хора? Добре беше. Добре бе. Добре беше пътя, бе, някакви пътувачи. И какво снимахме ли? Снимахме. Всичко е наред. Да, колкото място имахме и батерия на телефона за снимачи. Днеска- Екип, нали, снимахме. Направихме си нещата, които имахме от Идиот. Така че, да. Този път не ме хванаха. Аз обаче мисля, че имаме много тренировка. Мамо, това е 40 секунди вече. Такъв палилка. Но погоди вълка, брат, такъв 6 цигарите. Такова да има откъде. Еми, ако имахме телефонна кабина, само щяхме да го рекрейтим. Колкото повече цигари пушиме, толкова по-че ни трудно да дишаме. Целта е да се трудиме. Целта е да ни е трудно. Тук, ако прекалено ще бъде Ако на комфортно. нас няма да ни Тук е сме за тежко, на комфорта. кой друг ще му е тежко. Така И така, че, хора. мисля, че нормално като цяло стигнахме до тук, доколкото е възможно, в рамките на допустимото. Малко и до недопустимото. Кръска включи и стичи. Да, то ще си включили бе, и малко и фаровете по колата. И колата ти включва по цяло. Как ще реагираш от това, братле? Как ще реагираш по тази информация? Няма да реагира. Продай ми Няма да колежански тояки. Се обличи и му го дава. Не, братле, скъпо е, не мога. То е. Заради това, че включвам колата, след това не мога да си платя едната. Трябва ми колежански тояки. Братле, виж, мога да се ще мислим нещо, просто може само това неща. Ама миналия път замърсихме колата с... така да е. Сега пак ли бе? Ама не можеш всеки Брат, път бе. братле, обещавам да гълтам, братле. Разполагаме с силата на обработката, вече сме с кенчета. Много преп. Пореден преп. В смисъл, ние... Тези си бяха в колата, ние не ходихме. В смисъл, не сме спирали да снимаме. Абсолютно. Ма ги за удобния момент просто. Да, той Криската има в багажника така 12, 14, 15, 16 и после като нещо... За специален Като случай, да. закъса колата и ги отваряме така наведнъж, тя почва да... Тя тръгва така да... Не, просто като няма бензин, то няма пари за гориво, вече скъпо. Като монстъри така отзад. По-добре от турбината при всички положения. Чакай, не стой, най-добре да кикай. Как братлето ти те гледа, като няма пари за цигари? Аз искам да ви питам. При workout нещо такова имате? Мод си го гледах, абсолютно е свършил. В смисъл, Аз имам кофеинови капсули. Проблемът е, като нямаме при-workout. Какво ще пеме? Какво ще пеме, хора? Това е гони. Аз предлагам, ако някой има сол, да си направим сол с вода. Няма ли Значи вие предмет? се ебавате, обаче аз си Да, носих реално. хималайска, имах в малката чантичка, Реално, дето беше. нали, някои пият водата с сол преди тренировка. има Правя си такива, имам да. хималайски сол в То малката така, обаче чантичка. това ако нямаш пари за мед, в смисъл... Аристократите слагат султа Нямаш върху меда. пари за мед, в смисъл не говориме за прилъка. За мед. Не, няма никакви сокове, няма никакви подсладители, такова да си сложиш примерно водата мед. Да, мед, смисъл мед във водата, вие. Виж сега, иските султа ти слагат султа върху меда и това се счита за при-workout. Султа върху мед. Султа в меда също така. Това ми звучи малко като макарони с сирене и захар. Да, това е прекрасно нещо. Не сме на едно и също мнение тук. Това е най-скъпото нещо, което може да... Данка, и аз не мога да защитя. Да, не мисля, че... Мисля, че загубих в тази ситуация. Мисля, че това е много хот тейк. Това е твърде хот тейк. Айде се качваме нагоре.
Чакай. И какво? И какво викаш? Това е третия път, в който Гого си изпуска телефона днес. Я не се кри. Виновен. Дрипа истински. Виж сега. Гледайте сега, ако на който и да е YouTube канал, който това фитнес, ако камерамена не е дрип, не е дрипи, значи това не е канал, брате, това не е канал. Боксов матч. Предизвикваме който и да е там да иде. Боксов матч. Няма значение. Аз се предизвиквам. Братле, ой, къв беше там? Андрю, кой? Андрю, кой, как се казваш? Юбанкс. Андрю Юбанкс. Точно така. Много интересна позиция. Значи, между другото е смешно, защото те нали точно хейтиха този сам Селек, че го нарекал Андрю Юбанкс. Да. Аз там взех референцията. Референцията, не? Братлете, повече за силито. Стана one-shot one take. Той го и бащата. Си гледа, че мома. Talking cause a bitch bad, she didn't never ask for the cash or the stash or the ass where we at. Filling my soul with these hoes and the clothes, I don't think I can remember how to act for this shit. Yeah, 10 bad bitches all around me. You wanna take it back to the bag, what she wanna know about me. You new mad, I can't even help but laugh when you tell them all about me. True that my body's on this shit, what you thinking I be focused on these legs, got the whole ship sinking, motherfucker, I've been moving like I hate this. Down a couple racks, now you asking who the main bitch on. She let that money fuck her. Trust no bitch when I tell her that I love her. Drum up on my body, I will make that heart stutter. I'm a dog, motherfucker, I'm moving under covers, real shit. You not the one. Take it, then I dash to the west, and I did that for fun. She brought me to the night, and she soak up on my sons. Why you acting real different, like you the only one on me. My God, I can't even lose sleep. My God, I've been feeling so free. My God, I can't even lose sleep. Ако искате, мога да качваме по 2 видеа. Видеото с всички едно изразно, дето е само Данти. Това ще бъде много гледано. Това ще бъде контент фарминг. Какво ме гледаш мен, бе? Ани, ники се контузи, виж му ръката. Виж. Я виждаш, бе, братле. Къде се учиш?
Урон. Аз съм много доволен. Значи снимахме се. Аз не. Снимахме Дани. Аз не. Снимахте ме. Снимахме Дани. Аз не съм сигурен. Всъщност снимахме ли Дани днес? Не, аз мисля, че въобще не е участвал. Май трябва да го мисля, че направим още въобще не е веднъж. участвал. Смисъл, Айде да го според направим мен. още веднъж. Според мен мога да направим едно отделно. Хора, камерата ме обича, мамка. Трябва. Затова трябва да го направим още един път. Не те снимахме. Трябва да го направим. Още един път. Значи имаме поне още половин час, докато затворите са поне 2 видеа. Мисля, 15 минутни. Няма да ги режеме, за да мога да не изпускат. Трябва да е на ланшот. Значи стигнахме до заключението, че трябва да снимаме Дани. Правим го сега веднага. Добре, следващото видео е само те.